Заповядайте от името на госпожа Михайлова, само ще помоля да се представите. Не бях уведомен предварително с презентацията на главна инспекция по труда. Здравейте, казвам Седина Христова. По принцип съм пиар на инспекцията. В случая съм в ролята си на говорител на госпожа Михайлова. Както виждате, ние наистина не сме уведомили предварително, защото истината е, че тя до последно се надяваше, че ще успее сама да изнесе тази презентация, но малко се забавиха изказванията, което наложи съответно тя да се тръгне по-рано. В крайна сметка това е презентацията на инспекцията. Тя е съгласна с всичко, което ще кажа. Така че няма да има... Мисля, че не е проблем, който всъщност ще представи текста. Тя вече анонсира темата в своето изказване, която аз вече започвам да се чудя дали е точно за тази аудитория, защото както чух следващите изказвания, всъщност всички тук са съгласни, че организацията на дейността и управлението на дейността по здраве и безопасност при работа не е административна тежест, тя наистина спасява животи. Но в крайна сметка се надяваме тази презентация да ви помогне и на вас, да убедите в същото и вашите по-малки партньори, с които предполагам всяка една от фирмите, от работодателите тук работят. Вероятно всички сте чували сентенцията, че документите спасяват началниците, а действията спасяват работниците. И това е безспорен факт. В нашата практика сме имали немалко случаи, в които в оценката на риска дори не е сменено предприятието, от което тя е взета. Има инструктажи, които протичат горе-долу така до 9 часа, всички да са се разписали. Има хора, които загиват на работните си места, въпреки оценката на риска, за съответния риск, въпреки мерките, които са предприети за неговото минимизиране. Най-вероятно, защото те просто не са били информирани за всички тези мерки, за всички тези документи, които са си останали само на хартия. И разбира се, защото не е имало контрол, защото много често загиват и хора, на които са осигурени лични предпазни средства, само защото те не са ги използвали и някой ги е допуснал да работи без тях. Така че ние като контролен орган си даваме сметка за формализма в много чести случаи на документите, но в крайна сметка смятаме, че документите са формализъм и са административна тежест за хората, които не знаят какво да напишат в тях, които търсят къде да вземат, какво да направят. Когато човек, съответното длъжностно лице, специалиста по безопасност и здраве, работодател е наясно как да пази живота и здравето на своите работници, за него дори е по-лесно той да разпише тези стъпки, защото много по-лесно може да ги представи след това и да информира своите работници и служители за тях. Тук виждате малка част от резултатите от нашата контролна дейност. Най-същественото от което е, че 62% от нарушенията, свързани с осигуряването на здраве и безопасност при работа, всъщност са нарушения, които касаят цялостната организация и управление на тази дейност. Като най-често става въпрос за наистина за непроведени инструктажи или поне неотразени инструктажи. Липса на обучения, все по-рядко, всъщност сега ще видите какво пропускат най-често работодателите, все по-рядко се случва да няма оценка на риска, но както вече споменах, много често тя наистина е формална или пък е непълна, или има разписани мерки за минимизиране на рисковете, за които няма осигурено финансиране. Ние си даваме сметка, че една от трудностите пред ефективния контрол е фактът, че заради естеството на проверките, методологията, по която те се извършват, наистина се свежда до проверка на документи. И работодателите може би за това смятат, че това е административна тежест. Но в крайна сметка наистина е въпрос на лична убеденост на всеки в трудовия процес, и на работодател, и на работник, и на длъжностните лица, преките ръководители, на всички, дали тези инструктажи, тези обучения ще бъдат формални, дали оценката на риска ще бъде формална. И тук говорихме вече няколко пъти за начин на мислене. Начин на мислене, който трябва по някакъв начин да бъде възпитан. Може би и това е, т.е. това е един от начините, подобни конференции. Сега
пуска, може би, основния слайд в тази презентация. Става въпрос за честите причини за тежки злополуки. Говорим за злополуки, които са довели до фатален край. Виждате ги падане от височина, удар от електрически ток, работа в затворени пространства, работа с машини, с компрометирани фабрични защити. Това, между прочим, е най-изненадващото за нас, защото за нас е абсолютно необяснимо как някой може абсолютно съзнателно, само защото машината със защита му забавя по някакъв начин работата да я блокира. И разбира се, как може работодател или прекия началник, или който иде, което иде длъжностно лице отговорно за това, да не предотврати работата с такава машина. Допускане на лица в опасните зони. Една от основните причини за допускане на тези злополуки наистина е недобрата организация на цялостната дейност по безопасност и здраве при работа и на липсата на контрол. Аз ще ви дам няколко примера на такива злополуки. Загинал работник, паднал от скатен покрив, с кола на обезопасителния на кръста, с опънатото въже обезопасително, на което той не се е закачил по някаква причина. И разбира се, някой го е допуснал да работи по този начин. Изключително фрапира случай беше, това е злополука от тази година, човек, който загина, защото хвана кабел с голи ръце, кабел във вода, който издава искри, т.е. аз продължавам да не мога да осъзная тази злополука. Мазово не се прекратява подаването на напрежение или няма създадена такава организация, която да гарантира това при работа с електрически ток. Не се правят измервания дали крайна сметка няма друг източник, ако един е спрян. И такива злополуки имаме. Един източник е спрян, оказва се, че от друго място се подава. В затворени пространства. Почти всички злополуки, да не кажа и всички, са в резултат на това, че там е имало опасно вещество, извадено е и в крайна сметка е допуснато работа вътре, без да бъде направено замерване на средата, в която ще се работи. И защо това за нас са злополуки, които смятаме, че са свързани или с липсата наистина на истински инструктажи, така да ги кажем, не на формални, на истински обучения, или с липсата на контрола, за който говорим, който наистина би трябвало, той не случайно отменен на работодателя, защото той е този, който може да създаде условия, този контрол да бъде постоянен, чрез длъжностните лица. Много са важни правилата, в които е разписано кой точно за какво отговаря и какъв контрол трябва да осигурява. Така че статистиците имат една тенденция, че в огромната си част злополуките са в резултат на опасно поведение. И дали ще е на самия пострадал, дали ще е на негов колега, дали ще е на прекия ръководител, и даже те дават едно съотношение 95% опасно поведение и само 5% на опасните условия на труд. Все си мисля, че би трябвало да има такъв ред създаден, който да предотвратява това опасно поведение и според мен няма как това да не стане без да бъде точно ясно разписано и без тази информация, как да се случва това, да достига до работниците. Всичко това е въпрос, според мен, поне точно на организацията, на управлението на безопасните и здравословни условия на труд. Сега, следващия слайд. Това е взето от НОИ. Данните наистина са за 2014 година. Просто знаете, че злополуките, окончателните данни, така излиза за 2 години по-късно. И малко след тях излиза и много ценния годишник, статистически годишник на НОИ, в който има така доста добри анализи за причините на трудовите злополуки, за възрастовите групи, за времето, в което те са се случили. В този смисъл тук съм извадила данните, които през годините съм забелязала, че тенденцията е такава. Знаете, работодателите трябва след всяка злополука да декларират какви мерки ще биха предприели, за да не се случват друг път такива злополуки. Виждате, че в 79% от случаите е декларирано, че мерките, които ще бъдат взети, ще бъдат свързани с човешкия фактор. Най-често инструктажи, обучения, преглед на вътрешно-фирмените документи за безопасност и здраве. Тоест, самите работодатели
те могат да декларират всичко, но самите работодатели разбират, че трябва да се работи с човешкия фактор. Отново стигаме до тази организация и до това, доколко тя е административна тежест. Тук сме се опитали да ви представим добри практики, които според нас нямат нужда от сериозни инвестиции. От сега си признавам директна връзка с работниците и откраднахме миналата година от тази конференция от добра практика на работодател, който всъщност ги стимулира, когато те споделят за проблем, смисъл да ги наказва. За жалост, една доста честа практика, работниците казват, ние не можем да кажем, защото това означава да рефлектира върху поведението, да рефлектира при поведението върху нас. Виждате активните служби по трудова медицина. Всеки от вас инвестира в служби по трудова медицина, чисто законодателно той трябва да сключи договор с такива. Искаме да сте по-активни, да изисквате повече, така или иначе сте дали средствата. Нека тези служби да имат по-активно отношение по отношение и на превенцията, и на подобряването на безопасните условия на труд. Възрастните работници, вече става дума, че те ще бъдат по-голяма група на пазара на труда. Да, те вероятно са по-бавни, вероятно имат по-голяма нужда от по-дълги почивки, за да се възстановят силата, но те могат да бъдат прекрасни за споделяне на опит, за обмяна на опит. Активните комитети и групи по условия на труд. Миналата година го споменахме в нашата презентация. Тази година искам отново да наблегнем на това, защото може би ще имаме нужда и от вашата помощ. Комитетите и групите по условия на труд са структурата в едно предприятие, в която има представители и на работниците, които виждат на място проблемите директно, и на работодателите, които държат всъщност ресурса за решаването на тези проблеми. По нашия проект оптимизация и иновации в ИАГИТ, който е финансиран по оперативната програма развитие на човешките ресурси, една от дейностите е да се разработи методика за активизиране на тези комитети и групи. И ние ще разчитаме на вас, след като тя бъде изготвена, тя ще бъде, разбира се, напълно достъпна за работодателите, безплатно, да ни помогнете и наистина да я въведете на вашите предприятия, за да и вие да си помогнете, разбира се, и съответно да има устойчивост проекта. Личният пример на работодател и прекия ръководител, мисля, че няма смисъл да ви обяснявам, че ако един бригадир се качи да работи без предпазните средства, абсолютно нормално е след него това да направят и работещите. Сега, за финал, искам да изгледаме едно филмче. Две минути. Oh, shit.
любим герой Напо, предполагам и на вас също. Какъв извод можем да си направим от това филмче, което всъщност промотира онлайн инструментите за оценка на риска? Знаете, че благодарение на инспекцията по труда, България е страната с най-много разработени такива инструменти, над 30 са, в различни икономически дейности можете спокойно да ги използвате от сайта на инспекцията. По новия проект, който ви казах, оптимизация и иновации в главна инспекция по труда, можете дори да заявите помощник инспектор, назначени са такива, които да дойдете на място да ви демонстрират възможностите на тези инструменти, които специалисти по безопасност и здраве при работа твърдят, че могат да бъдат използвани както за оценка, така и за инструктажи и за обучение. Така какъв извод си правим ние от въпросното 2-минутно клипче, че в рутината си дейност ние някак забравяме за опасности, които дори ние не ги приемаме като опасности, смятаме, че ако сме по-внимателни, няма да се спънем в отворения шкаф, няма да паднем от дъската или да се нараним от необезопасения циркуляр, или дали разчитаме на това и на вниманието и на опита си, но в крайна сметка винаги един телефонен разговор или дори една оценка на риска, както видяхте, правена в движение, може да ни докара до банановата кора. И т.е. на нас ни трябват по някакъв начин всички тези разписани правила, за да можем да бъдем извадени от рутината и наистина да започнем да забелязваме и древните опасности, които от хиляди пъти сме се предпазвали от тях, но както виждате, опасността и риска може да бъде за секунди. И само за финал ще взема повод от диалога за каските. Всъщност, ако господин Андреев смята, че каските вече не са необходими в минната промишленост или в някои предприятия, може би някои работодатели ще кажат, защо тогава да ги купуваме, това е допълнителна финансова тежест за нас, но в същото време, във всеки един момент, може от някъде да се появи една бананова кора и тогава тия каски, всъщност, веднъж живота да ни спасят живота. Благодаря ви за вниманието.